Колянов вал за двигател Nissan. 2,5 литров бензинов двигател Nissan, бензин и газ. Как се мери, как се изчислява масления клин между основните лагери и самия вал, защо стария вал отива в кофата и по каква причина той вече е негоден. Кован или ляте вала ще разгледаме също така, някои такива особености. Защо аз не използвам пластик гейдж, восъчни лентички за проверка на масления клин. Изобщо всичките тия неща първо да ги разгледаме. Искам, защото имаше така, идеята е за едно такова по-образователно видео, провокирано от коментар в предишния ми пост за същия Колянов вал, само че той беше с много лошо качество, много лошо бяха обработени шийките. В крайна сметка поръчахме нов, този дори визуално е с доста по-добро качество. Не съм го мерил още, сега предстои да видим с какви размери ще се окаже, дали всичко е коректно с него. Единствено, което го мерих е дали е крив, няма да го разглеждаме сега, прав е вала. Така, сега предстои да видим тия неща. В предишния пост, както споменах, имаше един коментар, защо, понеже там размера не беше коректен на една идея под заводски дадения, защо не се измери вала когато загрее и дали когато загрее отрешението няма да компенсира. Всички тия неща ще ги изкоментирам сега. Ще опитам да дам максимално много информация, разбира се, от това, което знам. Не държа да съм на 100% прав. Може би ще има и някакви забележки от някой човек или колега, който се е занимавал с същите или дори подобни неща. Аз го правя повече от 20 години, се занимавам с ремонт на двигатели. Този е малък двигател, не е типичен за нашия сервис. 2,5 литра бензин и газ. Двигателят не е автомобилен, индустриален двигател е това, който се монтира в мотокар. Сега ние, понеже се занимаваме доста с ремонт на двигатели, правиме не малко. Просто за сравнение мога да покажа, тук намерих едно парче от цилиндрова втулка, риза така наречена. Това са обичайните размери, просто за сравнение мога да покажа как става това нещо. Това е 135 мм е диаметъра на тази риза, на този цилиндър. Ще го измериме, ще сметнем масления клин, ще го монтираме в блока, ще стегнем всичко, ще видим как ще се завърти най-накрая. Нека да видим как. Така, първа точка в дневния ред да го започваме от някъде, стария Колянов вал. Какво се е случило с него? Много просто, останало е без смазане. Малко за двигателя. Двигателя е с отработени около 10 000 моточаса. Може би приравнено към автомобил, не знам. Ако някой се сметне колко е средната скорост на една кола за целия живот, ако е 50 км в час, всъщност не 50 000, при средна скорост 50 км в час, ако са 10 000 моточаса, може да сметнете двигателя, ако го приравниме като пробег. Защото единственото нещо, което е сега, тук са малко въпрос на чисто консуматорската страна на автомобили, двигатели и така нататък, ако ще го сравняваме с автомобил, и професионалната. Единственото нещо, което е важно за един двигател е с колко отработени моточасове има. Защото един двигател може да е направил и 10 000 км, но да е работил много на място. Така че това е основният параметр. Тук в случая вече е ясно. Сега, как са се случили нещата? Тая шийка вече не подлежи на ремонт. В първи цилиндър нещата бяха добре. Втори цилиндър вече е доста под размер и трябваше да го изхвърлиме. Недостатъчно мазане се е получило тук поради липса на масло, не заради нещо друго. Просто някой не си е догледал нещата, оставя двигателя без масло. Сега, обикновено, от практиката, която аз имам за немалко вече години, първи страдат биелните шийки по няколко причини. Първо, мазането при тях идва вторично. Какво имам впреди? Ще опитам да покажа с една тел, за да мога да бъркна. Ето тук има отвор в основната. Ако прекараме тази тел през отвора, ето откъде излиза. Ето. Това е един вътрешен канал, който е разпробит през вала. Тоест от блока през каналите на маслените магистрали попада масло в тази шийка. От нея вече маслото попада в биелната. По този начин се маже. Тоест първо маслото попада тук, след това попада тук. Именно поради тази причина основните са
мажат малко по-добре от биелните. Сега има и доста повече специфики тук, да речеме скоростта на въртене тук е малко по-висока, заради по-малкия диаметър, говорим за локалната скорост, сега тук това са малко по-специфични неща, нали, съответно тук го пали една идея по-бързо. Така че тук обикновено основните шийки са по-защитени. Проблемните тук са първи и втори цилиндър. Както казах, вече не подлежи на ремонт, този вал трябва да отиде на боклука. Понеже обещах кован или ляте вала, много лесна проверка може да се направи. За тия, които са запознати с нали, по кой начин се изработват тия неща, нали, това нещо се отлива в някаква металургична фабрика. Тук се ползва един метод на кокилно леене, т.е. това нещо се излива в кокили. И при изливането в кокилите тя представлява една черупка от две части и при изливането се получава ето този тесен ръб. Т.е. тук са двете половини, където са затворени. Това нещо е излято, след това тази кокила е отворена. Кокилата сама по себе си основно е така многократна форма за леене. И се получава един тесен такъв осенък тук, който, нали, това е оригиналния вал, дори не е почистен толкова добре. Ето и тук се вижда, и тук се вижда. Ако коленовия вал е кован, той се изковава в ковашка преса. Там това нещо също се първоначално излива, след което се натиска в ковашка преса и се получават едни компенсации тук от самата изковка, които стават по-широки. Ето тази част тук става поне, може би, 10-15 мм широка. Имам такъв коленовал, но е доста голям и не ми се изкарва само за да мога да покажа, нали, каква е разликата. И реално, нали, по този начин може, нали, чисто визуално да се здобие представа. Тоест, видите ли такъв коленовал, ако този осенък тук е малко по-тесен, в рамките на 1-2 мм, най-вероятно вала е лят. Въпреки това, нали, сега мнозина ще кажат, нали, като звук, той пак звънти. Нали, гледал съм и такива, нали, по звуци, японски, немски, всякакви валове, тия, които се занимават с автомобили там. Автоманяците са луди по тази тема. И така, за съжаление, този вал не става вече, не е подходящ за ремонт и трябва да го изхвърлим в кофата, така че нали, мисля повече да не се занимаваме с него, направо да се прехвърлим към по-интересната. Така, следващата стъпка, основните лагери. Основните лагери са, разбира се, такава важна част от цялата система на така наречения коляно-мотовилков механизъм, поради много проста причина, че те, нали, са тия, които му удължават живота. Сега в днешно време нещата са доста по-лесни, отколкото преди години, защото аз съм фанал малко, наистина малко, но пък фанах определено от времето, когато сме имали и случаи тия неща, нас ни учиха, че се напластяват и така нататък. Сега просто се заменят. Преди много години това нещо го нямаше и, нали, много хора, ако ги питат, ще кажат едни хубави времена, дето всичко имаше. Както и да е, минало история. Лагера сам по себе си, ето, нали, в нашия случай, не е задължително да е така, но конкретно в този случай е по този начин. Имаме два типа основно. Нали, това е стандартния лагер, основен. Това също той е всъщност и стандартен като размер, в смисъл не е шлайфан вала. Стандартен и като форма, разбира се. Това също е стандартен лагер, само че този лагер е изработен заедно с аксиалната опора. Заради това има тая визуална разлика между единия и другия. Идеята тук е, че двигателя, освен че ние трябва да го осигурим, нали, чисто като въртене, този вал да се върти нормално, ние трябва да му осигурим и аксиалното движение, т.е. да няма това движение напред и назад, условно казано на по-разбираем език. Това нещо става чрез тези части. Сега, тук ще опитам да покажа. Ето тази част, само да си взема и фенерчето да го светнем. Ето тази част тук е зашлайфана. Ето, аксиално. Тоест, този лагер стои тук и
има за цел да осигурява аксиално лагера, вала да не прекалява много с движението напред и назад. Това също се измерва. После ще го видим и него как се мери. Същата е процедурата и с петите. Сега, по отношение на петите, аз съм ги почистил. Нещо като забележка, което искам да кажа само е, че виждам много често, сега понеже тия социални мрежи така или иначе ни презема вниманието, доста често хора се занимават, масово работят с ръкавици. Аз не съм голям фен, работиме, разбира се, с ръкавици, когато е нещо мръсно. Ако ти се налага да сглобяваш двигател с ръкавици, защото ще се изцапаш, значи не ти е наред, не си подготвил работата с двигателя. Аз винаги работя с чисти ръце и без ръкавици, защото не трябва да се подценява така наречената тактилна чувствителност. Т.е. това е чувствителността на пръстите. Някой за проба може да вземе една микроскопична песачинка и да я сложи на пръста и след това да я търкаля върху някаква гладка повърхност стъкло, моментално ще се усети. Същото става и тук. Ето това нещо трябва да се случи задължително при петите, за да може да съм абсолютно сигурен, че лагера ще легне абсолютно по перфектния начин. Сега тук има едни сенки, вътре се виждат, те се образуват от отлагания, от масла и така нататък. Това е почистено. И сега за целта ето ще покажа как става и номера. Това е ключа, така наречен. Ето тук има един засег в петата. Обяснявам така за тия хора, които ако попадне на някой, който не се е занимавал с това, може би ще има някои колеги, които ще го гледат и ме е ясно. Все пак нека да дадем възможност и на тия, които не са виждали как се прави. Този ключ е изработен и в лагера. Той трябва да съвпадне в тази част. Поставяме го винаги от към ключа и с лек натиск от тази страна да може да попадне там, където трябва. Това е вече лагера си на мястото. Сега тук леко надстърча. Това нещо е може с нещо да се пробва да се притисне леко. Когато отиде там на място в блока, всичко ще си дойде където трябва. Показвам как става и процедурата и при нормалните. Ето е такава пета. Абсолютно по същия начин слагате и натискате. Тук вече позволява това, което правя аз е леко с поклащане в двете посоки, за да съм сигурен, че ще легне по правилния начин. И ето сега вече абсолютно всичко лежи където трябва. Петите са номерирани, всяка си има собствено място. Предварително са прешлайфани. Това е така наречения тунел в блока. Има наистина много неща. Ако има любопитство към тия неща, хората да се опитват да се образуват, така да се каже, или пък им е интересно аз по начина, по който го показвам. Ще покажа някой път как се мери тунела на блока в условията на сервис, не на шлайф база, защото там се мери на специална машина на тунел с индикаторен часовник, но първичната справка може да стане с проверовъчна линия. Всъщност мога да покажа и такава как става. Ето сега ще намеря само да я извадиме. Тук размерите, понеже казах, че са големи при нас. Ето един такъв инструмент. Ето една такава калибровъчна линия. Ползва се тези повърхности, поставя се, измерва се с такива пластини за мерене на хлабини. Тази специално е дълга метър и така. Това е начина. Няма да ги показвам всичките по една. Как стават? Директно следващия монтаж е в блок. Така че може да отидем да монтираме и там. Всъщност ще покажа ето примерно тази как се слага. В блока ситуацията е абсолютно идентична. Ето го, блока тук е почистен. Задължително са продухани маслените магистрали. Сега тук при почистването има доста специфики, които не ми се иска сега да ги коментираме. Ето пак ще поставим аксиалния и го натискаме от тук. Вече това нещо е монтирано където трябва. Сега вече в посока на това как се случват тук нещата, задължително сега ще наредим всичките 5 в случая лагера. Ще изтегнем черупките без коленовия вал, за да може и това е първата стъпка от това да измериме вала по правилния начин.
И така вече всичко е стегнато по начина, по който трябва да бъдат стегнати, когато е окончателно сглобен двигателя по спецификация на производителя. Сега това, което трябва да направим, е да измериме хлабината. Само че за да измериме хлабината, преди това трябва да се измери коляновия вал. И така, следващата процедура, която ни касае, е да измериме шийките на основните шийки на коляновия вал. Като за целта, разбира се, това има заводски зададени размери. Сега няма да ги коментираме, това не ни е важно, тук проследяваме само процедурата как се прави. Тя е абсолютно идентична, независимо дали коляновия вал 4, 6, 8, 18 или 20 цилиндъра, винаги ситуацията е една и съща. Условно това, което ние трябва да направим в случая е, ако разгледаме шийката на коляновия вал, ще опитам да направя една основно. Да кажем, това е ето тази шийка, погледната в разрез. Тя е монтирана в основен лагер, който представлява ето така по този начин ще го направя. Това тук е блока. Отгоре имаме една пета. Сега, петата тук са съответно болтовете. Това е в разрез. Това, което нас ни касае, е размера на шийката. Ето този размер, да е точния, какъвто трябва да бъде. И съответно следващото нещо, което ни касае, ето тук, между шийката и лагера. Съответно, това е долната част, където е блока. Това е отгоре петата с болтовете съответно. Ето това разстояние тук ни интересува. Това нещо е хлабината между лагерите и вала, така наречения маслен клин. Сега, тук идва момента да кажа защо аз не ползвам този инструмент, въпреки че аз не казвам, че той е лош. В никакъв случай. Използва се дори и в сервизния каталог на конкретния двигател този. За проверката на масления клин е дадено да се ползват такива. Това са на практика восъчни лентички, калибрирани с точен размер. Аз не го харесвам това нещо, защото това нещо, монтирайки го на шийката, ето веднага ще покажа как става, откъсва се едно парченце от него, със съответната дължина, поставя се върху вала по този начин, след което пристягайки го отгоре с лагера, това нещо се сплесква, така общо казано, и чрез ето този тук справочник се гледа хълбината, т.е. тези сиви лентички се сверява и се получава колко ни е реално хълбината. Аз това нещо не го харесвам, защото това нещо показва хлабина, но не може да ни покаже дали имаме дали другите параметри са коректни на вала. Тоест ние, освен окръжност, този вал може да е леко елипсовиден, условно казано. И ако го измериме тук или в тази част, съответно може да получим грешна стойност. Дори да измериме вала, че той е с правилна окръжност и цилиндричност, нещо, което ще мериме след малко, може проблема да се окаже тук в основните лагери. Тоест някой лагер може в едната си част да е по-дебел, в другата да е по-тънък, а това нещо чрез този инструмент няма как да се свери. Аз затова казвам, че професионалната работа и професионалният начин на сверяване на тия неща е само и единствено с инструменти. Това представлява, иначе казано, за да може да мериме отвора, ни трябва ето такъв инструмент като тоя. Следващото нещо, което е задължително, този инструмент, индикаторния ветромер, няма как да работи без микрометрите. На нас не трябва микрометър, те са с обхват през 20 от 50 до 75 мм, с който ние сега ще трябва да почнем да мериме размерите на самия вал.
относително стандартна процедура. Нали, ще опитам да обясня, когато се мери нали, вала, какво се има в предвид. Когато имаме окръжността на вала, не е особено добра тук в случая. Това, което аз обикновено правя, ги меря на 120 градуса. Какво имам в предвид? Нали, ако това е центъра, нали, по 3 оси да речеме, нали, условно мога да си представим такава емблемата на Мерцедес. Нали, ако това е нали, по този начин, грешно трябва да го очертая. Нали, мериме тук и тук, след това тук и тук и по този начин. Нали, това са трите точки, за да мога да съм сигурен, че това нещо е в абсолютна окръжност. Следващата нали, повърхност, която ме интересува е нали, условно казано ширината на шийката, както е. В поне две точки, нали сега тук е сравнително тясно, в поне две точки, за да може да видим дали това е абсолютно така се сверява цилиндричност. Дали е цилиндрична или може да се получи лек конус нали, в единия край, да е така. Разбира се, това са отклонения, които са дадени максималните допуски за отклонение по окръжност и по конусност и така нататък. Нали, сега тук не ми се задълбочава вече, нали, още повече тук е много важен момент, ето тези закръгления тук отстрани, те предопределят доста интересни неща, но това са доста по-сложни такива важни, но по-сложни нали, неща, които вече човек трябва да е малко по-запознат, за да знае нали, как са какво значение имат, как се коригират, ако имат разлики и така нататък. И така почваме да го мериме. Ето го коляновия вал. Какво правя аз, нали? Не е лоша идея. Сега всеки си има практика на работа. Аз обикновено си чертая една и така графика на коляновия вал. Ето го същото. Ето тази. Тук само да покажа. Ето това е основната, след което имаме биелна, след което основна, след което имаме една-две биелни, една-две биелни, след което една основна. И това нещо сега ще си го превърна в една и така графика, условно казано. И по този начин тук ще мога да си прехвърля размерите. И сега почваме, понеже тук имаме две заети опори, почваме от последната. Размера, който ни е даден от производителя за основните шийки е 62 948 до 62 960. Сега, това е в рамките на толкова имаме някакъв допуск даден от производителя от Nissan. Почваме да мерим, за да видим какво се случва. Така, ето тук вече на тая може да напишем. Първият размер е 62 958. Тук попадаме в правилната зона. След което мериме в тази част тук, пак казвам, в три равнини трябва да се случи. Така, 62 958. И тук леко ще си завърта вала, за да може да ми е по-удобно. Така, за да го хванем в този същия диаметър. 62 958. Което означава, че тази шийка, тук основна, е изцяло цилиндрична. Сега, обикновено разликите се получават. Не цилиндрична е с добра окръжност. Цилиндрично сега ще измериме по най-бързия начин. Ето тук мериме в единия край.
Така и мерим и в другия край. Да, абсолютно цилиндрична е, очаква се. Сега, често разликите се получават между отделните шики, нека да видим и така как ще е. И така, имаме ги 62-958, пак казвам, този микрометър не е с чак толкова висока разделителна способност, но горе-долу от опит човек може да придобие представа. Не са най-добрия кръснописци, тук ги понадрасках, но 62-958 имахме тук един 62-960 малко в плюс, който не е чак толкова голям проблем на практика. Ето така ще обърна, може да се вижда. Ето имаме си една графика. Биалните шики за сега няма да ги мериме. Там процедурата е абсолютно същата, но на този етап ще го оставим за зад кадър, така да се каже. Сега следващата процедура остава да видим как ще стане с индикаторния часовник. И да видим той как ще стане и какви разлики ще се получат с меренията. Това, което го правя аз, не е случайно, защото когато измервам такива стойности, обикновено слагаме на черта и се получава едни уравнения тук сега. Взима се средна стойност, ако има някакви разлики между всичките, след което се взима стойността от индикатора и някъде отдолу под чертата ще получим размера, който са ни дали за допуск на масения клин от производителя. Следващата стъпка е тая. В 90% от случаите тия два инструмента са неразделни. Този инструмент, дали ще мерите в цилиндъра, дали ще мерите някъде, нещо трябва да го калибрира към някакъв размер. Той е с най-различни обхвати, специално този е с обхват от 50 до 150 мм. Ето тук са различните калибри. В момента е направен да хваща обхвата до 65, мисля, че беше, или 63. Няма значение, покрива това, което на нас ни трябва. Идеята е да може да измериме разликите. Пак ще повторя това, което ни трябва. Ще опитам да направя една графика. Имаме един колянов вал, който е монтиран условно в блок. Ето така ще го направя с някаква хлавина, ето дори още по-голяма, за да се вижда. Сега ние имаме размера, тук понеже го държа на ръка и чертая, не съм много точен, но имаме размера на коляновия вал вътре. Това отгоре е петата, която затваря вала, това тук отдолу е блок. Сега нас ни касае тази хлабина дали е достатъчна. Това, което казва Nissan в случая, че ние тук трябва да имаме 0,02 до 0,07. Тоест 2 до 7 стотни имаме маслен клин. Тоест, за да работи двигателя нормално, според производителя това, което е дал, тук трябва да се освободи една хлабина от 2 до 7 стотни. Какво трябва да направим? С микрометъра взимаме размера на една шийка. Взимаме си размера на шийката. Сверяваме, да. Пак се повтори измерването от предния път. Сега вече тук това разстояние между наковалната и винта на микрометъра е точният размер на шийката. За целта ни трябва такава стойка. Монтираме това нещо в стойката, затягаме леко, след което този индикаторен часовник трябва да се калибрира към 0. Тоест нулата, когато го поставиме тук, стрелката, дано да се вижда добре, защото тази камера е с широк ъгъл и не се вижда много добре, не е за близки фокусни разстояния. Поставяме я вътре и го калибрираме към най-ниската стойност, която има. Малко бяга, защото е
Ето, аз почти съм го направил даже. Да, ето. Сега вече, измервайки тук това разстояние, индикатора застава в 0, което означава, че меряйки вече размера на отвора в блока, стрелката ще отива в минус. Тоест на нас този резултат тук, който ни е в масения клин, ще се окаже като по-голям размер, т.е. ще върви назад в индикаторния часок. Нека да видим сега какво ще се получи. Ето 600. Само да вдигнем камерата, така че да може да се вижда добре евентуално индикатора. Така, я да видим сега в един друг размер. Да. Значи тук вече сме в тая посока, вертикално като го мериме. Ето сега силно се вижда. Сме в 300. 300. Тоест това се оказва, ето сега ще го опитам да го начертая върху блока. Мерейки в тази посока насам, мерейки го тук и тук, имаме минус 0,06. А мерейки го в тази посока насам, имаме минус 0,035 някъде. Което означава, че тук имаме една лека овалност в този отвор. Сега причините могат да са много. Може да е самия лагер да е не точно легнал. Ако е много извън нормата, обикновено сменям позициите на някои черупки на лагери, могат да се поиграят различни варианти. Но като цяло сме в допуска между 0,02 до 0,07. От 2 до 700 имаме маслен клин, който горе-долу ни задоволява в ситуацията. Сега това нещо трябва да го направим измерване за абсолютно всичките шийки, за да може да видим как е, но това е нещото, което исках да кажа за Plastic Gauge. Той ще ви даде, защото обикновено това нещо се поставя в тази зона горе. Ето тук се поставя този Plastic Gauge. Стяга се и той показва в тая посока тук и ще покаже 0,035 или нещо близко. Но в тая посока се оказва, че е малко по-широко, което е някаква заблуда. Именно заради това аз не го ползвам този инструмент, така да се нарече. Тия восъчни лентички не са ми любимото нещо. Това е много по-информативен, много по-точен и единствения правилен начин за мерене на прецизни отвори. Сега това, което следва от тук натам е да направим на втората шийка, основната, и така ще ги повторим за всичките. Няма да ги показвам всичките, защото е много неудобно и трудно се вижда. Ето пак го сваряваме. Имаме в втория цилиндър тук, във втората основна шийка, да видим там какви размери ще покажа. Ето тук са 500,5. Ето и тук са някъде около 3,5 пак. Значи горе-долу същото измерване тук ни се повтаря. Някои от лагерите ще им смена с съседни, или ще обърна долните с горните, ще ги, ако са много големи разликите, някой път отдолу се почистват добре петите, за да могат да легнат добре. Показват се доста големи разлики. Играчка е, аз затова и реших да направя това видео, защото тук е доста прецизна работата. Има много хора, които подценяват нещата. Не е нито лесно, нито просто, разбира се. Така че играчка е. Нека да ги измеря. После ще покажа всичките размери и ще монтирам. Какво се оказа? Първия го измерихме. Втория имаме от 3 до 500, на третия имаме 400.
Четвъртия основен лагер са 5 на 4 и петия са някъде 3,5 до 5. Тоест всичко попада в допустимата граница между 2 до 700. Нищо не е прекалено. Остава да монтираме коленовия вал. Само да си намеря нещо да си чита ръцете. Така. Наложи се да ползвам даже един друг инструмент за справка. Както казах, няма да засягаме сега инструментите. Са различна тема. Нормално е да остават и следи от меренето, защото наковалната и винта на микрометъра са калени. Те са доста твърди като закалка, докато този вал специално е мек. Той не е, както разбрахме, това е лят, не е кован вал. Мек, кованите валове са някъде между 50 до 60 единици твърдост. Тук този е даже стандартния, оригиналният е 34. Този е някъде към 35, мисля, че излезне на твърдомера. Почистене. Задължително аз преди монтаж продухвам отворите, защото може да остане някакви осенъци вътре или дори се ползва лек шомпол. Поглеждам, издухва се всичко, за да не се окаже, че вътре в канала е попаднала някакъв дребна песачинка или нещо, което да надере лагера още докато е нов, така че остава да се монтира. Споделих, че имаме така паста за сглобяване. Даже съм я ползвал толкова давно, че тя се е отделила тук някаква течност от нея. Не е лошо да се използва тия... той е някаква грес, може би. Идеята, най-общо казано, е да се избегне... Леко само да може да се размеси. И идеята е да се избегне сухия старт на двигателя. Сега, по принцип, аз когато ги сглобявам, слагам двигателно масло, защото това нещо е една идея по-плътно, по-тежко е и създава едно известно съпротивление, което лъжи. Но ако двигателят ще стои по-дълго време от ремонта до стартирането на там, където ще се монтира, е хубаво да се ползва някакви греси, такива по-плътни смазки, за да може това нещо да не изтече, защото в противен случай изтича в картера и първия старт е сух, което е нещо, което ние със сигурност не искаме. И така, сега ще ползвам тая смазка и го монтираме, за да видим как ще се завърти. Остава още само да измерим и аксиалната хлабина, след което вече окончателно може да кажем, че вала ни е измерен и е подготвен за следващата процедура. Така. Същата процедура трябва да стане и с петите. Аз ще ги гресирам една по една, когато тръгнем да ги монтираме. Сега правим следното нещо. Имаме компресора и почваме през отворите. От тук продухваме, от тук продухваме, от тук и от тук. Това е. Последна сверка. Правиме на всичките неща. Всичко изглежда видимо добре. Сега само трябва да го хвана и да го обърнем в обратната посока за монтажа и монтираме коленовия вал. Така. Сега взимаме номер 5, например. Слагаме смазка. Една идея. Може да се капне и масълце, тук не представлява никакъв проблем. Така, монтираме, преди това са ни смазани болтовете вече и ги монтираме една по една на мястото им. Ето, даже тук ще сложа само масло вече, защото той този двигател няма да стои толкова дълго. Така, трябва да се спазват посоките. Третият, да речем, на този може да сложим малко също такава смазка. Така, както се казва, никой двигател не страда от повече мазане. Така, посоката се спазва задължително. Така.
И остава последна първата. Ето и тя. Мобилно и монтираме и нея. Сега след като монтираме всичко, стягаме отново вала и има още един параметр да измерим. Това е аксиалната хлабина и при окончателно стягане задължително втора проверка дали всичко е така както трябва. Така. И сега да видим как се върти вала. Абсолютно перфектно, с лекота. Така. Остава да измериме само аксиалната хлабина и всичко приключва с монтажа на коляновия вал. Тук е малко по-видимо, ще опитам да покажа как точно става и този номер. Каква ни е целта тук? Идеята да може да измериме коляновия вал в направление на движението му по оста, т.е. пак тук на графика обща на коляновия вал, нас ни интересува да видим каква му е хлабината по оста. Тя затова е направена, затова се казва аксиална от ос аксис. Сега, това става с индикаторния часовник и някакъв лос, нещо ни трябва да може да избутваме. Допуска ни тук е 0.05 до 0.18. Това означава 500 до 1/10 и 800. Производителя дава възможност това нещо да има ход. Всичко между този и този размер е допустимо и сега ние следва да го измериме. Става лесно, пак обаче с инструменти. Това, което ни трябва е с някаква, ще ползвам една отверка, да избутаме в еднаква посока, да кажем, аз ще ползвам да го избутам натам максимално, т.е. ще обереме хлабината му в посока нататъка. След което сверяваме индикаторния часовник с много лек натиск. Ето, на 0. Сега вече той е в единия край на 0. Сега, издърпвайки го назад, стрелката ще отиде назад в нашия случай, да видим колко ще отиде. Ето. Тук е 0. Ето. Тук сме 1/10 и 1/100. Което означава, че изцяло покриваме реално това нещо точно по средата. Размера ни беше 0,05 до 0,18, ние сме на 11. Ето, колкото и да го дърпаме, ето тук има еластичност, някаква системата се вижда, остава в 0, в обратна посока съвсем леко. Ето, това е хода на коленовия вал. Сега вече може да знаем със сигурност, че нашия коленов вал е монтиран правилно и това нещо ще функционира по начина, по който е дадено от производителя. Върти се с абсолютна лекота. Пак казвам, заради това, че ползвахме в случая грес, а не изцяло масло, една идея създава съпротивление. В противен случай, масовия случай, когато имаме, се получава дори една лека инерция. Преди монтаж това, което правя, обикновено от тук с тая, ето, и директно от тук излиза масло. Ето, натискам. Това е абсолютна гаранция, че всичко се маже по ето и моментално олекне всичко. Ако го натиснем отсам, ще излезне масло. От всякъде. По този начин го смазваме. Тук се смазва масълце навсякъде, за да може всичко да се движи в масло и да бъде с абсолютна лекота. Ето. Това е. Абсолютно всеки двигател, който минава тук през нашия сервис, прави тая процедура. Пак казвам, ползвах случая, че той е малък двигател. Доста компактен, той е направо си е бебе на фона на другите железа, които попадат тук.
Удобен за работа, удобен за демонстрация, удобен беше да се направи това. Не е лошо, може би, такива видеа. Ще се опитам да направя и за напред някакви такива чисто с образователна цел. Както се казва, някой може да почерпи някаква идея или да научи нещо любопитно, хичи да не се занимава с тези неща. Строго специфична работа, изисква доста специфичен инструмент. Инструмента сам по себе си трябва да е калибриран. Нали, правилно, в никакъв случай не са евтините инструменти. За съжаление мога да кажа, че не всеки може да работи по правилния начин с тях. Прецизното мерене изисква опит, който се трупа доста години. И човек трябва да се научи най-вече как да си проверява работата, дали едно мерене е било правилно, защото се получават някой път, натрупват се грешки и ако човек не знае къде може да изскочи зайчето, може да направи грешка. По повод на това нещо, пак казвам, не е грешно да се ползва, но нали, за щастие, ето сега имахме конкретен пример, нали, защо аз не го ползвам. Получават се леки разлики и може да излъже някой път в посока, която не е най-удачната. За отправна точка става. В домашни условия, ако някой примерно има възможност и нали, знанията и уменията му позволяват сам да си направи двигателя, не е грешка да го ползва. По принцип за дейност, която е постоянно свързана с ремонти на такива двигатели и всякакви съоръжения е нали, абсолютният минимум, който човек трябва да има е микрометъра и индикаторния вътромер. И така, дано да се е харесало цялото това нещо на който е решил да го изгледа до края. Ако, както се казва, има интерес, аз нямам нищо напротив. Даже напротив, бих се радвал да споделяме такива неща. Смятам, че така ще се повишава и нивото на знанието на хората. Споделят се опит, за който иска да го сподели, разбира се. Научават се нови неща. Има хора, които няма вече откъде да научат. За огромно съжаление, на една широка скоба мога да отворя. Доста хора се учат от видеа в YouTube, от форуми. Виждам такива хора от предимно автосервизи, защото в нашия сектор много хора няма вече, но автосервизите основно постоянно искат да споделят някакви постижения. Виждам, че терминологията не е правилната, не се работи правилно с инструментите, не се ползват правилните инструменти към конкретната задача и въобще редица неща, така че хубаво е човек, когато знае нещо, да го сподели с любопитните. Поне аз така някога съм се учил, както се казваше, един познат казваше, че занаятели се купува или се краде. Сега вече е много трудно и с кражбата, с купуването също. Така че, вуала, имаме някаква възможност, защо да не го споделиме. Ако има някой забележка, да напише, ако има желание за още също да напише. Както се казва, аз много харесвам даже и хейтерите с забележките и подсмихванията. Много е полезно. Много пъти съм казвал, че те също са част от всички трябва да се демонстрират, но това е начинът, по който в този сервис се сглобяват двигатели. И не само, и доста други неща се ремонтират. По-интересните неща, решил съм да споделям такъв тип образователни видеа. Не са лоши, нека да ги има. Призовавам и ако има и някои други колеги, ако знаят нещо, ако имат някакви специфични умения, нещо, което може да е интересно, нека да го има. Деца вика да замениме съдържанието, така наречено напоследък, в интернет с нещо различно от клюки тип ергенът, чалги и всяки такива неща, без изобщо да вниквам в подробности, какво ми е мнението за това, но смятам, че това е доста по-полезно и така. Ако някой иска, палец нагоре за още.